Доброто детковци от нас. Днес ни се наложи да станем рано-рано. Както ви бях споменала, Марк обича да си поспива по-докъсно, до към 10 часа някъде, но днес му се наложи да стане още в 7. И сега е много поспалив, много му се спинка, докато дойдем до кабинета на доктор Даскалова. Си дремна мъничко и сега доста трудно го събудихме. Но както знаете, ето е редовната усмивка. Както знаете, днеска е голям ден за нас, защото малко преди навършването на 6 месеца, всъщност след 4 дена ги навършва, сега ще му поставим ваксината, която се слага на 6 месеца, хепатит Б. Също така, всъщност и поради тази причина дойдохме толкова рано, тъй като сега ще дойдат да му вземат кръв. Успяхме да вземем и урина вкъщи, справихме се и с този казус. И от днес ще започне и захранването на Марк. След малко доктор Даскалова ще ни обясни какво ще папкаме вече. Този дългоочакван момент от него най-вече, защото определено вече млякото му мръзна и иска да хапва нещо по-сериозно. Разбира се. Ето сега след малко ще дойде доктор Даскалова и може би преди това ще го премерим и ще видим колко е порасна. Да, може би вече трябва да се съблечем. Я се покажи какъв си крокодил. Покажи какви нокти имаш на краката. Я покажи какви нокти има на момчето на краката. Много обича да си гледа, когато е с това гъщеризонче, са му много интересни кръчетата, защото както виждате има такива интересни фигурки на края. И са му много интересни кръчетата. Нали така, звънците? Хайде да се съблечем сега. Хоп. Събличаме го? Да, събличаме го. О, е сенчо. Нямате да ли да ставате рано? Не, нали ти казвам, вкусно ставаме и днеска просто беше толкова разочарован, че ги дигаме толкова рано. Това те стана си 8 литра, бе. 8 литра. Колко беше предния път? 7,5 литра. Да. Ето колко 560? Да, идеално е качиво. Много добре. На 6 месеца сме 8 кила. Аз съм... да седим вече. Разбира се, той да е упрян. Да. Да. Ти смешко такъв. Спимо се. Смешко. Марк. Дай една смешка на теб. Така. Това ни е третата доза от комбинацията, която правим по схема. И с това приключваме имунизационния си статус, защото доколкото виждам към момента, разбира се, ние ще го отчетем другия месец, той има белег от БЦЖ ваксината, така че няма да се налага според мен да се ходи на проба мъдро. Децата, които имат белег от ваксината, направено в родилното отделение на лявото рамо, това, което ще направим сега, докато ми се темперира ваксината, значи казах ти можеш да го слагаш седнал вече на около 90 градуса, тъй като той все още няма опора в вертикална позиция, ще го подпираш с възглавнички, нали, да седи в тебе по този начин. Да. Без проблем, колкото време той желая. Седи, той вече е легнал и изобщо не иска да седи. Сега не ми се сърди, защото съм далеч от него, нали? Да. Добре. И ще се захраним. Значи, правя днеска ваксината.
което означава, че ден-два, примерно днеска и утре, ако той има някакъв дискомфорт от нея, ние няма да му даваме нищо различно като хранене, за да не се объркаме от какво му е дискомфорта. Макар, че хепатит Б-то не е рептогенна ваксина, така че общо взето, нали, вероятността нещо, той другите понасяше добре, така че надали. Днеска е спокоен, и утре ти е спокоен, можеш да пробваш обедното хранене, което идва 11, 12, 1 или 2, според вашия режим на хранене, да, ще се замени от млечно хранене с твърда храна. Твърдата храна за нас е зеленчуковото пюре. Да. Така. И ще започнем в една щадяща комбинация, която е картоф и морков. Ако съответно той е склонен да се запича, един от двата зеленчука могат да се сменят с тиква. Тиква с картоф или тиква с моркови, не само тиква. Така, даваме 2-3 лъжички картофено морковно пюре. Едновременно и двете картофи? Да, да, и двете можеш. Аз му бях взела смисъл приготвя. Какво си приготвя? Само картоф. Така, даваме му 2-3 лъжички пюре от картоф. Да. И го дохранваме с мляко. Първо даваш картофеното пюре, за да го пробва като вкус, че е различно от млякото, което яде, и с лъжичка, за да направи разлика в начина, с който ще започва да се храни вече. Нали? Няма да случва биберона, ще започне да яде с лъжичка. Така, ако всичко е наред и наобчетеш някаква реакция на раздразнение, да речем да му се засили колика, да го раздрискаме, да го повърне и да получи обрив, който, честно казано, от картоф е изключително малко вероятно. На другия ден даваме 5-6 лъжички пюре от картоф и го дохранваме с мляко. На третия ден ще дадем 7-8-9 лъжички пюре от картоф и ще го дохраним с мляко. И така във времето, прогресивно, в рамките на до една седмица, ти ще увеличиш количеството на зеленчука, като след това ще го дохраниш с мляко. Логично е, колкото повече пюре изяжда, толкова по-малко мляко да пие след това, но разбира се, дозата ще си я преценява той. Ние ще си правим онова, което му се полага, а съответно той като яде пюре и след това мляко, ще пие по-малко мляко. И от втората седмица, така за една седмица да стигнете до 100 грама. 100 грама е едно малко бурканче. То е 125. Е, хубаво да плюете, да помажете, да остане малко на дъното, нали? Общо заето, грубо казано, 100. И от втората седмица можеш да отвориш едно голямо бурканче, което е 190-200. И да яде, докато се откаже сам, така че да се засити. Ако това се случи на 100, на 120, на 150, и той се откаже да се храни, това е момента, в който ние повече не му предлагаме мляко след това. Ако той не яде особено охотно, плюе мажен и иска, едва успяваш да му дадеш няколко лъжички, е логично, че нали, ще трябва да се дохрани с мляко, защото това няма да му стигне. Но ако се храни много лако, му иска много пюре, максималната доза, която трябва да изяжда, е едно голямо бурканче, 190-200 грама. Не трябва да му се предлага повече от това. И от втората седмица започваме да добавим един нов зеленчук, като го комбинираме с такива, каквито той вече е ял. Добро утро. Добро утро. Добро утро. Така, всеки нов зеленчук ще давам за по 2 дена, не лъжичка по лъжичка, той ще фигурира в състава на пюрето, което предлагаме, като компонента на самото пюре. Например, тиква. 2 дена ще яде тиква с картоф. Третия зеленчук ще комбинираме с някои от трите, които вече, от двата, които вече пробвам. Така, примерно морков. Морков с тиква, морков с картоф или морков с картоф и тиква. Четвъртия зеленчук, може да, два дена. Четвъртия зеленчук с някой от трите, които сте яли, 2 дена. Петия зеленчук с някой от четирите, които сте яли, 2 дена. И така, в едно зеленчуково пюре могат да бъдат повече от 2 зеленчука, 3-4, когато вече си ги пробвала, нали? Така нареченото зеленчуково асорти, когато подбираш състава, просто ще гледаш да един нов зеленчук в комбинация с такива, каквито той вече е пробвал. И пак си изяжда цяло бурканче. Да, толкова колкото за да се засити. Той може да се засища на този етап, наречен с 130 грама зеленчуково пюре, нали? В течение на времето да стигнете до 200. Така, съответно, едно бурканче, ако се отвори и остане, може да се яде днеска и утре, не повече. И това, което е останало за следващия ден, се затопля на водна баня,
на котлона до телесна температура, а не в микровълновата печка. Да, аз имам такова ветвено. Имаш подгряване. Хубаво. И съответно, ако ти приготвиш зеленчуковите пюрета, зеленчуците се сваряват или се приготвят на пара. Пюрира се зеленчуковата компонента, която си подбрала, на небульона, в който са врели, да, и се разтварят, за да станат до приятно кашовидна консистенция в адаптирано мляко. Да. Нали? Да ти кажа, предпочитам на готови пюренца, защото не знам доколко ще го докарам. Добре, но ако по някаква причина ти отказва готовите, може да пробваш и да приготвиш, т.е. да знаеш как се случва. Да, нали? С адаптирано мляко се разтваря. Да, нали? Сега като направиш картофено пюре на батко, му слагаш мляко, а не водата, в която ти е врял картофа. И при него ще е така, само че млякото ще бъде неговото адаптираното предварително разтворено. И на око, за нито да ти се разлива от лъжицата, нито да е толкова гъсто, че да го дави. Добре. Така. Няма. Ай, какъв боец. Плачи, е, Мата, тук. Не се покажи на теб. Ти не си като бачка ти рейвиш. Да рейвиш на зимътка. А така с карай се. Да. Карай се, да. Я покажи как се караш. А, да. Покажи как се караш. Аз проходилка вече може ли да го слагам или е рано още? Че нещо ме просто като бънджи. Като проходилка ще го сложим тогава, когато проседи самостоятелно. Нали, за да, да се има опората в рано състояние. Защото любимата му поза е така, стъпва на земята, аз го държа така. И се коти. И се коти, тя така само подскача. Иска да е прав. Седналата позиция и така, направили равновесието на седнал положение, ще можем да си позволим да го сложим прав. Добре. Значи има време. А така да го държим ли като иска? Прав. Да. Не. Малко. Колкото задоволство. Чули? Какво казах? Добре. Айде. Добре. Значи това е зависело. Да, кажи, кога е 10 януари, 2 часа. Добре, окей. Okay. Казвай, какво ще казваш? Добре, това е за сега от нас, дечковци. Видяхте днес всички процедури извършихме, вакциниран. Взета проба за кръв, урина дадохме, всичко е наред. От утре започваме и с захранването, така че ще споделя как се чувства Марк, след като опита вече картофките, коса на картофките. За сега това е от нас. Чао и до скоро. Целувки.